Здравейте от нас, екипа на Power & Beauty. Аз съм учил. Аз съм Владимир, здравейте. И така, днеска искам малко така да ви представя нещо за мен лично малко познато. В процеса ни на работа установих, че знанията, които имам, са концентрирани в областта на спортните добавки, протеини, аминокиселини, витамини, предтренировъчни бустери. Но така с изненада разбрах, че има много здравословни продукти, така наречените здравословни продукти, които могат наистина да бъдат от полза за нас, сериозните атлети, бодибилдерите. И така, Влади, слушам те, с какво ще ни запознаеш днеска? Искам да ви представя един продукт, който е ензимен комплекс, наречен суперензим капс. Всеки от нас и всеки атлет приема протеин в големи количества, всички знаем за какво служи протеина, няма да ви говоря излишно за това. Но много малко от нас вземат мерки или по-скоро не мерки, но решения как да усвоим максимално количество от този протеин. Суперензим капс на TwinLab, първо искам да кажа, че главното предимство на този продукт пред други ензимни комплекси е, че продукт е в стъклена, кихлебарена бутилка или контейнер. Какво е предимството? Предимството е, че не допуска слънчева светлина и влага и каквито и да е други странични фактори. Това запазва потентността и качеството на самите ензими. Като погледнем етикета, главното нещо, което се съдържа в продукта е бетеин хидрохлорид и пепсин. Бетеина можем да кажем, че е основното вещество, което се съдържа в стомашната киселина и е ключов фактор за отделяне на ензима пепсин. Пепсинът е точно този ензим, който усвоява белтъчините в стомаха. Това можем да кажем, че е комплексът от две съставки, които са за усвояване на белтъчините в стомаха. Има втори комплекс, който таргетира тънките черва. Този комплекс съдържа 3 протеолитични ензима – панкреатин, промелаин и папаин. Трите ензима са, както казах, протеолитични, хидролитични ензими. На прост език казано, това означава протеолитичен ензим е този ензим, който разрушава връзките, които изграждат отделните аминокиселини. Хидролитичен означава, че става чрез водни молекули. Папаина е натурално съдържащо се вещество в папаята. Искам да обърна внимание точно върху този протеолитичен ензим, защото освен разграждане на аминокиселините в тънките черва, той има и друга функция. Намаля точно това подуване в стомаха, което се получава след прием на протеин, особено ако не е някой висококачествена формула. Газове, подуване на стомаха и така нататък, такива проблеми се избягват точно чрез суплементация с папаин. Това беше от нас за днес. Очаквайте... Секунда само, преди да сме свършили. Значи аз тия половината неща ми останаха далечни, нали, не можах да ги разбера, но извода, който съм си направил, да те питам дали е вяра. Значи, за всеки, който иска да тренира и да качва мускулна маса, знаем колко е важно да се храни на 3 часа с белтъчна храна. Да. Значи, това позволява максимално бързо това, което сме поели от предното хранене, да го усвоиме, стомаха да се изпразни, да няма загниване на белтъчини в стомаха, което е супер вредно, трупаме токсини и визуален ефект на разширения стомах. Знаем много културисти с изчистена преса, вени по корема, плочки и в същото време имат един търбух, да се го наречем без. Значи това е продукт, който би бил полезен за това. Конкретно папаина е едната съставка, която намаля това подуване, отделяне на газове и всички неприятни ефекти, които са свързани с завишения прием на белтъчини. Да, това е наистина от нас. Наистина има много здравословни продукти, които остават подценени от бодибилдерите. Дали от една страна сме подведени от рекламата само, дали от друга страна фирмите, производители целенасочено ни тласкат само към продукти, където наистина има по-голям марш и по-голяма печалба, но и за бъдеще ще ви запознаваме с такива продукти, така наречените за здраве, полезни за високо елитни спортисти. Благодарим. До нови срещи! Добре.